какво ще се случи. Като че ли това ще е първа загуба за Спартакус. Мисля, че нещата са ясни. Той трябва да е знак за милост. Нека всички да определим с нашите викове дали Спартакус да бъде помилван или да загине. Какво трябва да викаме? Югола, ако искате да... Античното кабеле днешния Ямбол са днес, за да представят гладиаторските си умения. Заедно с школата Геста Гладиаторис от Барселона и Тарагона, вие видяхте началото на големите гладиаторски битки в Колизеум. А сега пред вас ще се спрат всички реенактори за кратък старт на фестивала. И даже с присъдено са ги види по-малко. И седят. Вие виж какво правите. Добре ли? Добре. Добре. Югола. Добре са. Добре. Идем се. Тракийските федерати, а тервингите, остроготите отново са на десния на вас фланг. Всички сме готови за старта. Ще чуем сега няколко приветствени речи от госпожа Цоновска и ще може да дадем старта на фестивала, както и ще видим финала и награждаването, финала в тегнето на въже и награждаването на всички дисциплини. Госпожа Цоновска, вие ще помоля за тишина. Здравейте на всички! Добре дошли за поредна година на територията на община Долна Митрополия, село Римен.